Тръгваме отново на пътешествие. Ето багажа, наредихме го вече. Отиваме към Лиминария, което е южната страна на Тасос. Там се видя с един специален човек, най-вероятно вече знаете кой е. Нямам търпение да поскачаме с него, да си поговорим, да се посмеем. Запазили сме се едно хотелче за още 2 дни. Днеска и утре и от друг ден вече се прибираме в България и нямам търпение да започна да тренирам. Направо се чувствам като някаква медуза, някакво мекотел. Сигурно съм 44 кг отгоре. Баси как може да се преобърне живота за няколко месеца. Вече като тренирам не слушам чалга и сръбско, намалям месото и млечните продукти. Какво се случва с мене? Аз не мога сам да се съпозная. Тък му пристигнахме в Лиминария. От тук виждам един много познат човек. Добре. А ти наистина ли си взел харпун? Е, как? И плавници, и маска, и всичко. Всичко. Боже се снима да хората. Не те ли е страх от таралежи, че се ободееш нещо, страх от морето? Господ, ако 20 метра скачаме с тебе, страх от таралежи. Аз си покажи кръка да те видя. Ей го. Още малко ще заздравее. Ама нищо му няма. 20 метра скачаме, аз си разбих главата на салдата от 1 метър. Така че... А, я да ви е чушката. Не, добре вече. А, да, няма. Какво правиш, бе? А? Къде се привличаш тук, бе? Баджи ни доведе на някакъв див плащ, има и места за скачане, ми каза. Сега ще видим какви са тези места. Купихме си едни нови обувки за водата, защото има много таралежи, има скали. Вземам си маската, вземам си плавниците. Днеска ще пътешестваме яко във водата. Дойдохме на плащчето. Оле, баджи, дали може и там от отгоре да се скочи? Вдясно, вдясно. Е там от отгоре, виж. Е как бе? Дали ще може? Не знам какво вижда камерата. Я да видя. Е там горе в дясно. Абе, брат, сляп ли си просто от тая скала, където ми е показа вдясно? Не. Отгоре не може? Не. Долу има скали? Да. Майка му, и тъп плащ. Да. Ето го плащчето иначе. Малко, ама китно. Баджик, през къде ма прекарваш, бе, човек? Опа! Даме, през тунела на Смоук. Не е лошо иначе тук. Ей, умен си, баджи, умен си. Измисли го, мамка му. Отиваме на приключение. Къде ще ме водиш? От вода. Ей, на Тасос се намерих, това не е нормално. В гората на Тасос... Аз съм тук цял ряд, но това не е готно сабата. Да, те хората видяхме колко не си дошъл. Там също на сабата алкохол не сме употребявали, нали? Не, никакъв. Аз не съм бил. Между другото, откак съм в Гърция, не съм изпил дори една бира. Въобще не ми се пие алкохол, ама въобще. И аз не съм бил. Какво е това, бе? Дай аз да го надуя. Аз съм помпа. Не, бе! Пояса! Не шнорхела, пояса! Тръгваме на пътешествие. Ай, охо, че се хлъзга хубаво. Баджи, като шамандура си, що реших да ги сложи от отвънка, бе, човек? Ходим да потърсим едно яко място за скачане. Баджи каза, че е скачал там. Вече направихме един скок от това островче тук. Ама ще направим още едно. Водата иначе тук е изключително кристална, много хубаво. Вижда се на много дълбоко и много напред. Къде отиде оня повет? От половин час търся баджи и не мога да му намеря, защото казвам, че ходим някъде да скачаме. И аз тук плувам супер много. Минах супер много метри с плавниците. Може би вече и километър да съм плувал. И сега тръгвам да скачвам плавната ивица, която е там. Със сигурност няма виждате. И видам гащи и един баджи в тях. Ей, уникален е. Приятел в нужда се познава. Браво, браво, как ме изостави. Тук е в открито море. Къде да плувам сега? Голям приятел. Аз ще го правя. Вечера ще надуваш шнорхела. Може ли да попитам ти защо ме изостави? Така ли правят приятелите? Забрай, брат. Как забрай, бе, човек? Ти разбираш, че е там след бялото бях. Нататък. След белите камъни. Аз си казах на нас, когато го скачваме. Не, нататък. Ама за какво да ходим на нея скала, като тая скала тук е по-висока и има дълбочина? Ей, аз затова видях, че е по-ниска и се върнах по тихи. Къде си ходих? Айде на баджи, като някой космонавт се слага тук, влиза в скафандъра. Ние сега заради морските таралежи си взехме нови обувки, защото моите имат дупки отдолу. Те са направени точно за водни спортове и ще влезне някой гличко от таралежа в тях. Сега отиваме, там.
Баджи, красавец! Айде! Ще скачиш ли? Е, как бе? Айде да видим! Айде, само правим салко, друго не мога. Ами той не става друго като цяло така. Ага. Няма да филка. Айде! Айде! Влезнаха хората, нещо съм изгубил 3 минути на своя дотинг. Сега ще пробвам задно салото. Тук има много гадни скали. Трябва да ги прескоча, иначе ще стане лошо. Раз, два, три. Бомба! Ей, учи! Голем си, баджи! Ядей! Айде, сходим вече! Как по-спя мамка лето? Качихме с баджи да направим по един дотинг. Ти ще правиш дотинг? Ами... Мързи ме, аз правя по-трудни неща. Може би ще направиш бат дотинг. Няма да силка за него. Сега ще направя един дотинг 360. Нещо съм изгубил тренинг. Много жестоко си удрям и главата, и корема, и... За малко да паднеш върху мене. Баджи, ако те бодна по задника, дали ще тръгнеш по-бързо? Така си влезнахме в новия хотел. Сравнително бюджетен вариант е, много е хубаво. Имаме си, нали, две единични легла. Аз може би ще ги дръпна да станат едно. Дори е за трима това. Ето, мишчето, тук има мини кухня. Банята. Тя да не кажа, че банята е по-хубава, отколкото в миналия хотел. И тук си имаме балконче. Его е. Имаме си дори някаква малка гледчица. Ние така или иначе почти не седим в тези квартири. Няма никакъв смисъл да запазваме някакви мега скъпи неща, 5 звезди. Ние само идваме и спим. И аз обработвам. Това е. О, сега ще нагласим багажите, защото беше мега разхвърлено. Направо се побърка. На мене трябва винаги всичко да ми е подредено. Да си знам къде кое ми е. Сега ще оправим малко багажулка. Излизаме в момента да вечеряме, да хапнем нещо, обаче вече ни чакат. Казах му преди да излезем от тях. Обади ми се, да може да съм готов, нали, да тръгнем. Звъни ми и ми вика, хайде, вика, ние сме на центъра. Как да стане, бе, брат? Да, искам да ви кажа, получи се един гаф и сега. Като влезнах да се къпя, видях, че прозорчето е точно над душа и леко се беше притворило. И аз не го видях, като влезнах, така си дръннах главата в прозореца, че я разцепих. Дали се вижда? О, много се вижда, ужасно. Така ли? Я да видя, не си вижда. Жената изпадна в паника. Вика, спокойно, спокойно, не гледай, вика, кръвта, не гледай кръвта. Пока съм така супер спокоен, сега позаболява малко, но нямам проблеми. И викам, ти се успокои. Да. По-хубаво, че ми се случи на мене, че ако се беше случило това на жената, щеше да ореве уртала, като трябваше да търсим болници, молници. Айде, айде, голяма работа, аз тук в клиповете им разправим, че съм куче. Ма наистина, дори не му боли главата, моята глава е много здрава. Много бой може да изде моята глава. Не знам, обаче направо ще получа удар. О, отиваме да хапнем. Къде да намерам тука? Търсиме... дрон. Дрон ли? Що? Да не се е случило нещо за вече? Това, грязен ролек. Едно евро. Ролекс. Не, този тем е лава. Къв ще А ти шнорхел можеш ли да надуваш? Малко е старичка, ма е хубава. Като за първи мотор, ТТР-че гледам аз. Или Yamaha XT. Кенеф, така говори само. Каза, че е по-хубаво в ТТР-а няма. А пък, ако иска да снима по-съвременен мотор, защото ТТР-а е старичък, може би Yamaha XT, макар че е по-тежичък, 160 кг е. Дано да се видя дипломата отново, видяхте, за да си изкарам книжка в България, трябва да си легализирам дипломата и да ми дадат апостил от Холандия. Изпратих я с български пощи. Силно се надявам да ми я върнат обратно дипломата. Или поне да пристигне на мястото, на което трябва да отиде. Баджи, аз ще ставам моторист. Дано. Успех вече. На здраве. Не,
На здраве ти казах, как? Маха. Познайте какво пак ще хапвам? Няма как. Калмари. Тая порция е огромна. И по препоръка вчера на Васко, във вчерашния клип го видяхте, каза да си взема риба меч и тук имаше, и сега ще пробвам. Никога не съм ял такова нещо. Айде пробвай рибата меч, ето как изглежда. Бях виждал. Хубаво ли? Не ли? Човек има вкус на свинска пържола за пленница. На свинска пържола ли? Да, правилно. Ти не ядеш месо, дай ми я тогава тая риба на мене. Правилно, на кой има вкус на деш пържола. От поправките е така, затова е на пържола. Не е лошо, ама все още предпочитам калмари. Не е лошо. Баджи, ядеш риба, пък то пържола. Да, що е то? Риба меч. О, това лужо, особено всякът не ям месо, малко ма трясна. Взех си едно сладолетче, ще се обуден. Днеска и утре е последно. Хубаво, това е много яко. Днеска за първи път го пробвах, топ сладолет. Отиваме да търсим баджи в момента. Някъде са отишли да ловят риба. Нямаше търпение през цялото време. Говореше как си е взел харпуна. Харпуна си е взел харпун, това не съм вярвал, че ще го чуя. А, мисля, че ги открихме. Е там. Другата страна. Между другото е много, много е хубаво тук. Ето как е. Супер е. Харесва ли ти? Не, снимка не. Ах, много мръзна се снима. Къде ма кара баджи да ходя по тея каманаци тука, да се прибия. Да, бременната му жена и тя ходи. Баджи, много си несъобразителен. Мале, представи си като родиш колко ще бъде лудо и то. Като баджи, гена си е ген. Кари, ясно това съм надявал. Жа да издържиш до утре, ами сега трябваше. Да разкарваш жена си до тук, бременната си жена, тук по каманаци. Утре не можа ли? Кари каза, че щом жената е бременна, значи мъжът е бременен. Значи... Това какво общо има? Еднакво трудно ни е на двама ни. Но... Ама тук... Моите емоции и чувства казват, че искам да говорим сега, за да бъда спокойна. Да бъде спокойна? Да. Ех, хубаво. Ама между другото, хубаво местен сте избрали за риболов. Няма спор. Наистина е много хубаво. Ча пък жена ти една забележка днеска не направи. Бременна е... Да, бе, тя колко яде за бременна жена, нищо не е. Ето е, сега ще изгони рибата. Тук ли реши да минава с лодката? Гледай да не се прибиеш. Я затова внимавам, защото не знаеш. Да, знам. Днеска аз си разбих главата, моля те сега не дей ти. Ти ще се развали цялата почивка. Да, сега. Поне и към края. Да. Днеска направо съм потрошен от цялото плуване, скачане, много яко беше с баджи. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук.